Дай, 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 дай. Тук ще стане мармалад. Ай, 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 ай. Здравейте на всички, аз съм мистър Джакпот. Добър ден и добре дошли в Евротрък Симулатор. Нов ден, нов камион. Нов камион, нов DAF, стар DAF. DAF 95-430 с 430 конски сили. Солов камион, на който ще закачим ремарке и днеска ще изпробваме този мод за този готин камион, защото видях, че доста хора го играят. Реших и аз да ви го покажа, така че нов епизод на поредичката Евротрък Симулатор Модет. Преди да започнем да караме, разбира се, ще отидем да се закачим ремаркето, ще вземем доставка и ще караме по нагорещения швейцарски асфалт, най-вероятно някъде надолу към Италия, не знам на къде ще се спустим да изкараме една доставка. Много харесвам тия солови камиони, особено с ремарки от заре, става хенгер-менгер, много готино. Нямам търпение да го покараме, изпраскайте лайка, пичове, така ми помагате, лайкус, бързо! Така, след като сте изпраскали лайка, да го разгледаме самия камион. Наистина, великолепен, уникален, стар, готин камион. Направо, много ме кефи, как се вижда самия радиатор отдолу е мега готин. Джански съм ги направил, направо късът. Ей, вътре влязах, празен е, няма проблеми. Отзади искам да го покажа. Тая камера ще е малко трудно отзади, разбира се, перденца. Айде, влизаме вътре. Много, много ме кефи. И задното се дига между от само, вижте какво става. Хоп! И когато сме празни, да пестим нафта и да пестим гумите. Така дигаме се задното. Влизаме вътре да го разгледаме. Наистина таблото е мега яко, мега брутално, но да има климатик камион, защото навънка е 500 градуса, пече слънце и ще се сваря. Направо ще ми се развали сандвича, дето съм го плеснал тук. Вижте, това са таковата, за парното нагоре, надолу степените. О, има снежинка, ето е снежинката. Я да боцнем. А, ръчната спирачка дори се мърда много яко. Има снежинка, което е very good, nice. Много, много приборяме по самия камион, всички са механични, няма електроники, няма борд компютър, няма нищо. Деца вика, акумулатора показва, водата показва, горивото показва, разбира се и налягането за спирачките, има и ретардер. Ето го ретардера, тази тако. О, тук има нещо дигитално. Скоростни лос е брутално як, направо кеф. Деца вика, това е шторички, климатроник, горе мисля, че климатик или просто жабка такава. Люк, ами да го запалим, да го дадем на контакт. Уау, този борд компютър. Те са всичките лампи. То не е борд компютър, ами лампи. Ей, тая лампа зелената ми показва, че едната ми е задна ос. Е дигната, няма проблем. Пускай фарвите, бейби. Яка бибитка. Ами заедно да тръгнем. 12 степена скорост на кутия ръчна. 12 плюс една предавки е малко сложно самото превключване на скоростта, защото трябва да ползвам два бутона и още малко ми е мъгла, ама няма проблем. Готин звук. Отивам да закачаря маркето и да видим каква доставка ще вземем. Както казах, 430 коня двигателя. Скоростната кутия е 12 плюс една предавки плюс ретардер, което е супер готин от таблото. Наистина е някакво мега дъгъл старо като самия камион. Готино е. Харесвам такива модове, харесвам такива камиони. Не забравяйте да изпраскате лайк, разбира се, да оставите един коментар. Така и така ме глоби. Аз направо се продължавам напред. Първа, втора е на място, на трета заради C1, която е за Байриам, аз я ползвам. Няма проблем, ето го гаража ми и някъде тук трябва да е моето ремарке, което направих, да. Ето го ремаркето. Ай, чай, че да гледам какво снимам. Отиди тук, дай му задна сега. Ще уча ли задната? Много е странна скоростта кутия, но с малко повече тренировки ще справим, разбира се. Ай, отвънка колко е шумно и те врати, как се отварят. Дай. Леко, опа, айде скачваме композицията и сега е време. О, кабелите за ток, вижте и за въздух как минават. Много яко. Отзаде е супер готина с тая стелка. Стелка да ни фръска. Као. Сега ще видя каква доставка ще караме. Доставката е взета, пътуваме към Милано, като натоварим ще ви покажа един нов път в играта, където е супер много завой има и ще е супер интересен, то пак взе, че и заваля. Ох, тези три частачки на този камион, колко много ми харесва камион с три частачки. Мале, супер яката композиция имам направо, не знам. Turn right. Ай, батко, не са карай само молец. Keep left. Добре, държим вправо, окей. Тама не си туфара мазе. Добре, втора скорост по нагорнището празни. Ще караме, както казах, до Милано, но ще минем през
един много як път, който не съм го карал и сега ще го покажа на картата и като стигнем там, директно ще стигнем от пътя. Ооо, отивам да товаря. Червено, пембяно, зелено, няма страшно, няма пазен глобич. Ой, ой, колега, няма проблеми, няма проблеми. Чакайте само да натоваря му склада и директно отивам. Епизода ще е малко по-дълъг най-вероятно, защото искам да го мина целия. Искам да го мина целия маршрут, ето го. Ето го за Милано. Милан. Айде, не е Милано, Милан е. Не знам какво е. Сега трябва да се паркираме, разбира се, тук. Директно пропускам. Окей. Окей. Юли го, бебе. Юли го, бебе. Never mind. Never mind. I'll find a new route. Добре, айде сега. Сега ще ви покажа откъде ще минем. Няма да мина по магистралата, ще мина по. Ето този участък. Направо кеф. Е така. Мале, 40 км повече, обаче яко завой, бейби. Яко завой. Направо ще се видим на началото на завоите. Движим се вече по пътя извън Цюрих и отивам по този якия път с завоите, който ще ме любим. Трябваше да си изключа предупреждението за такава, за скорост. Навигацията постоянно ще ме тититка, но сега като слезем на прохода, там няма да има никакви проблеми. Дълги къси имам ли, имам всичко. Нямам лампа за фаровете обаче, което малко ме, ама няма проблеми. Е, сега ще се спуснем, ой, 80, вратко моя, така тук вече не има ядки. Както казах, скоростта кутия е малко странна, но долу-горе се оправяме. Трябваше да направя автоматична, но не, но тук сме направо. Добре, пичи, ще се видим точно в началото на прохода с вас. Здравейте, през новия ден проспах нощта, защото сега се стъмнява и съм точно на бензостанцията преди прохода, така че палим и потегляме заедно с вас. О, искам да видя как всички лампи светят. Чистачките вече не ги ща. Искам първа, казах чистачките вече не ги ща. И отлепяме средните, а повече няма да скипвам картата, директно се тръгваме към това. Не забелязвайте, че постоянно ще ми тече съобщение, че доставчика си чака стоката. Това не е проблем. Това не е никакъв проблем за мен, защото имам много пари и най-вероятно ще закъснеем със сигурност, защото поспах два пъти, за да се съмне. Неща да е вечер, когато снимам клипове, за да може да се вижда. Ясната дъфинка. Сега ако намерим и къде е шеста скорост. Един фаля. Yes, baby, намерихме къде е шеста скорост. Дай ме ли го мъче ситуацията. Отиваме на прохода. Пичо, и 40 милиона имам вече в играта, което е супер готино. От един месец не съм играл Euro Truck Simulator, много ми се играеше. И затова викам, днеска правим епизодка 8 скорост, 72 км. Това камион искам да ви кажа, че независимо, че е натварен с 19 тона дъвки, много добре набира. Като за стар камион направо е супер. Его е там прохочето. Надявам се да харесвате по-дългите епизоди, защото да карам само 100 км, ай така, да я знам, малко повече километри да навъртим, останаха 450 км, аз ще снимам целия проход, защото той ще е интересен, тясен, с много завои, много трудно ще е, ой, много трудно ще е разминаването, ама няма проблеми, дай му сега тука, его е, изхода. За магистралката, откакто направиха навигацията да говори, е много яко. Напишете ми в коментарите ви, коя навигация използвате right. Да ви говори. То с малко ми се кара така, ама... Леко навлизаме в насрещното да се изтеглим. И продължаваме по планинския проход надолу за Италия. Някъде тук трябва да е границата, може би. Аз ще видим какво ще се случи. Седма. И яко газ. Настъпал съм го до край. Може да видите долу как съм заварил педала за гъста. Почват улите завои. Тук не съм минавал. Ай, мицфайка. Не знам колко ще е ограничението да не стане така постоянно да ми пищи предупреждението за висока скорост, ама няма проблеми. Както казах, много се кефя на тия старите камиони. Още ги виждам тук, там е в България. И ме радват супер много. Бензостанция отново няма да зареждам. Междуто, ей, тук имам прибор, който ми показва колко на 100 долу горе ми гори камиона, като пусна гъста и стрелката пада. Като дам газ, отива направо в червеното. Време е за 10-та скорост. Мале, те първа започват завоите в тея Алпите. Швейцарските Алпи, братко мой. Даже е хубаво да се пусна и ретардера на първа скорост, защото сега ще почне изкачване, после ще има спускане и с това двойно ремарке. Жална ми майка, деца, вика. Това директно спря, не знам що, защото ще завия. Няма проблеми.
готино, че добавяха някакви такива участъци, където имаше нужда от такива участъци, защото само магистрала да карате е скучно. Само, само забележете картата колко е извита и колко е такова. От любимите ми пътища са това и за първи път минавам, тук това е оригиналната карта. Освен мода за камиона и за ремаркето, не ползвам друг. Връщам две предавки надолу от 10-та директно на 8-та без газ. Много леко убирам само гъста, защото тук е тежък, тежък завой. Надявам се да не изпуснем някъде ремаркето. Хубавото е, че няма много трафик и за момента не ме притеснява пътя, но ще видим. Нямам още щити по камиона 000, което е супер готино. Направо сандвича ми, не можа да се го доям. Сега като го гледам, как съм гладен, наистина. Оп, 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 оп. Полека, полека, че задницата отива от тревата. Мисля, че така композицията е малко по-дълга от нормалната тия с едно ремарке, което е, но не знам, не съм сигурен колко метра е камиона така. Но може би една идея по-дълъг. Със сигурност се паркира супер по-трудно, отколкото когато е едно ремарке цяло голямо дълго. Е лесно да го намесите долу-горе, но когато е вече хенгер да се цепи на двери маркето е мега-мега трудно. Аз не съм специалист по камионите, нямам книжка за камиони. Не знам, що много хора си мислят, че пачкам тираджи или нещо от сорта. Нищо подобно. Нищо подобно. Да, работата ми е свързана с камиони до една степен. Връщам още две предавки надолу директно, защото всъщност една предавка, защото почва байра. Почва байра и подозирам, че зад мене ще стане сватба от коле, които няма да могат да ме изпреварят. Да. Две коли автобус. Две коли автобус, няма проблеми. Време е за 8-ма предавка. Нафтата се взема да намаля. Имам въздух. Движим се в зеления сектор на дафа. На оборотите, където камиона харчи най-разумно. 10-та предавка, независимо, че е БР, камиона се справя доста добре и ми харесва. Сега ще видим на спускането как ще е. Сега ще видим на спускането как ще е. О, колко приятно е да се играе тази раз. Нали ви казвам, взех си почивка от стримовете и от Euro Truck Simulator точно с такава цел. Да ми се възвърне интереса към играта, защото играете в един момент. О, тук превишавам 90-80. Мале, някой се е такова и жаскал. Бая спирачки е набил. Направо само са запалили спирачките. Докъде ги е срукал тези гуми? Вей. Още има такова. Това маркировка ли? Не е маркировка. Мале, то се е карал зигзаг и директно е влезнал тук. Лудница е било. Та за това си взех малко почивка от играта, от стримовете, да ми се възвърне интереса. Играем се и мултиплеер. Гледах днеска, че има някакви промени по мултиплеера. Голямото БР. Не е разумно тук, но сменяме една предавка надолу. Даже втора. Защото сега ремаркето трябва да изкачи БР, не само камиона. Но сега ще се завърнем с играта и с ремаркета. Чакаме с нетърпение, разбира се, България. Да може наистина да усетим какво е да караме в България Euro Truck Simulator без модове. Катери се аз завоите на с 40-50 км и усещам, че камиона ми почва да загрява и то брутално. Вижте къде е стрелката за загряването. По принцип трябва да има едно копче, където принудително да включа перките да охлаждат. Чай да им дам мигач да ме изпреварват. Но тук не го виждам този бутон. Така това е за климатика, нямам под лампата там дали ще има нещо, ама няма. Трябва да има такъв бутон принудително да включа перките да охлаждат. Ой, седма предавка. Тежък е байра. Независимо, че не се вижда, байра се е тежък и зад мен е стана сватба. Един модерен камион зад мене, но наистина корави завой. Сега ще видим като изкачим байра на спускането. Какво ще е спускането? Мисля да го правя с ретардера. Така да гледаме огледалото. Готина бибитка има. Ще оплашим сърните. Добре, седма предавка. Катерим с 40. Който от това няма на къде. Даже мисля да сложим 6-та, защото оборотите паднаха много. 6-та, мисля, че ще качим байра с газ до дупка. О! Вижте, премести се стрелката още малко надолу. Ще загрее този камион, ще пригрее, ще фърлим маслото и водата и стане ти фрис на сакари. Ужас! Айде газ. Ще може да сложим 7-ма предавка.
Ще може да слоем седма. Мисля да бутна седма, пък какво се случи. Той камион на колко километра? На 217. Ха-ха! Направо чеснов от завода. Той автобус тръгна, ма изпреварва. Давай автобусе, ще ма изпревариш, ама аж кога? Няма да те пусна да ме изпреварва, защото нямаш видимост. А тук изкачването е 97%, ли видях? What? Не мога да е 97%. Ай, айде, падна скоростта. Ай, ай, ай. Къде ми е пета предавка? Добре, четвърта. Ай, ай, ай. Аз брутално спрях. Маля, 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 маля. Ай, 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 ай. Ай, ай. Лошо! Това не трябва да се случва. Лошо! Това не трябва да се случва, не трябваше да оставам камиона така. Ще отлепи ли? Ще отлепи ли? Дай, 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 дай му! Дай му бър! Дай му, дай му, дай му, дай му, дай му, дай му, падат оборотите, пускам се един тел съвсем леко, дай, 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 дай. Аре бе, аре бе, аре бе, дай му, неща да се пускам надолу. Ето така леко ще довъртим настрани. Айде бе! О, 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 господи. Дай, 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 изпуснал съм се един тел и цял. Още малко ще дадем гад. Няма стане нашата работа. Е така леко на зигзаг. Не трябва така да отлепя. Дал съм газ до дупка и съвсем леко съм отпуснал седентела. Вече до края почти отпуснат. Изгасна. Аз за това неща го изгаса до края. Имаме извънредно положение. Ай-ай-ай. Трябва да пусна надолу. Трябва да пусна надолу, обаче то сме пречи супер много. Добре, ще тръгваш. Майко, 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 какво се случва? Аз тук не мога да такувам. Тук ще стане... Ай, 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 ай! Чакай, бе, братко! А! Но! Не, ме, ищи ми бюджетка, моля ти се, ищи ми бюджетка. Ищи ми бюджетка. Ищи ми бюджетка, моля ти се. Буксон, бе! Добре, заключих диференциала. Би трябвало така да го кача на първа скорост. Няма, няма да слагам втора. Това е C1. Това е за тръгване. Няма, няма, ще качим байера така. Хич не ме интересува. Направо, ситуацията го изисква. Видях ти какъв байер. Изпуснах камиона. Това е груба грешка моя, признавам си. Стрелката за акумулатора и за водата направо не знае какво се случва с нея. Но долу горе мисля, че вече минахме байера. О, добре. Отключваме диференциала и започваме да катерим байрот. Добре. Най-сетне. Значи, трябва да внимаваме по байрите с тези камиони. Трябва много да се внимава. На коя предавка сме, какви са ни оборотите и изобщо на къде отива света, защото, както видяхте, жал на ни майка, ако това се случи наистина. Вече мога да се позволим пета скорост 40 км. Добре, добре. Почна да охлажда. Още отива към червеното. Много интересно, стрелката за акумулатора леко се движи. Да не вземе да ме предаде Елема куп. Т12, тез към 6-та. А, така, 6-та. Трябва да свичвам с две копчета скоростите и това малко ме дразни, но няма проблеми. Долу горе ги целя. Ай, леле, мамо, стана тя белата. Добре. Имаме ли демидж? Нямаме демидж. Професионалистите шофьори сме. Дай му 8-ма скорост. Ей, сега почва великото спускане. А, не, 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 не. Той филм го играх. Само докато усетих, че падат. Ще мога да кача. Добре, ще го кача, тук сме стабилни. Тук сме стабиляги. Зад мен е върволица от камиони, има на 20 камиони, 20 коли, ама няма проблеми. Така, пускаме ретардера на най-голямото. И общо взето, даже на втора... А, така, на втора предавка искам ретардера. Да пазим дисковите да не се запалят, защото още една искам даже. Независимо, че на долнище
съм на добра предавка. 8-ма, не е 12-та. Да, ще жумнем. Ай го изключай да жумнем една 9-та. Една 9-та е да видим дали ще се фърлим от дерето. Мисля, че няма успеем. Дълги къси ситуацията. Даже превишаваме скоростта. И... сега ще им на първия завой как ще спрем и дали ще ни се запалят гумите. Ха, една четвърт от резервуара вече го няма. Що карама дълги в тунела, не знам. Сигурно се е интересно да се кара такъв камион по такива бъри. Така, приготвям аз ретардера и време е вече да отпуснем гъста. Той ще се спре. Ой, поднесах. Ой. Връща се, Марко. Поднесах. Е да бутнем направо 8-ма и със скорост ако ти да спрем. 7-ма. Добре, оттрепахме скоростреца, вика 60, при ограничение 80. Напълно добре. Напълно добре за камион. Чуйте как... как сурка. Ретардера много яко. Тая електромагнитна спирачка, не знам какво е. Направо къса. Няколко завоя и предполагам ще се пустим 264 км, но остават още по тоя дюленски проход. Тук не знам защо нацепих тая 8-ма предавка, но завоя ще го вземем на 6-та. Пред завоя намаляме, пускаме просто без да използваме спирачката. Слагаме 6-та спирачка и той ретардера си не е нагласен на най-голямата предавка на ретардера. Така на едно ще го държим. Даже тук ще го изключим, време е да дадем газ. В принцип не знам дали така се пуска. По байрама. Кеф има как се чува от скоростната кутия и спускането на въздух. Ой. Голям тежък завой, добре. Тук сме с 100 почти. Време да почваме да намаляме то брутално. Не. Бягай. Адка. Ау, автобус. Сега трябва кой да прави спреварване ли? Добре, връщам ретардера в неутрална позиция. Пускам мигача и виждам, че има камион на среща. Да, но той на срещата. Ах, той е тако же не да. Мислех, че ще може. Не ми спирай, моля се, не спирай. Добре, не спря. Мисля да го изпреварвам и по-хучен съм. Останаха няколко завоя до долу до магистралата, където ще се включим за града, в който трябва да разтоварим. И директно ще се видим с вас там, където разтоварвам, защото завоите деца вика свършват, пада някаква мъгла. Готино каране се получи, хареса ми. Напишете в коментарите, тези ефекти ли се. Аз със силно се забавлявах супер. Аз се сложим и дълги. Айде да ме виждат отдалече. Аре, печи, ще се видим направо при разтварването. Ха, здравейте отново, наложи се да посетя сервиза преди да разтоваря, защото бях изпържил камиона, исках да видя колко ще мога да дигна до магистралата. По магистралата и дигнах 140 и се обърнах. Мисля, направо се размазах, но осъзнах, че не съм го снимал и направо в момента газ пикая много майя. Ама няма проблеми, кот такова. Не е било писано да го видите, но пък на някой стрим ще се обърнем с 140 и ще го видите. Вие сте виждали как се обръщам. Чайче, ще блокирам скоростта кутия накрая, бе. Тям да разтоварам, 2 км не остават. Мили снегащица на този камион. Добре бе, шефе. Това е много странно кръгово, вижте. То не е кръгово, ми е нещо като такова. Добре бе, завивам, ай. Чакай бе! То слуш ма пусна. Накрая не ма пусна. Get ready to turn left. Вече е тъмно. Яко тъмно се е. Turn left. Добре бе, шефе. Не се карай само, братко ме. Център. Ой. Какво се случи? Ремаркето нещо взе да скача. Тия дъвки направи ми се разката фамилията. Ой, трябва ми 5-та предавка. Нищо не виждам, когато е вечер. Така, хоп. Get ready to turn left. 6-та. Така, 6-та. Не мога да намеря къде че взе. От 5-та направо трябва да прекарам 55 пъти. Turn left. Лоста. Сега ми е интересно къде. Не 12-та сега, вижте 6-та. C1, а е първа. Интересно ми е къде ще разтварваме, дали ще има място изобщо за мога да се паркира, но сега ще видим заедно. Свет на километража в оранжево. Get ready to turn right. Ето го спора, къде ще разтваряме. А тото е...
Каргос. Ай-ай-ай. Чакай, Каргос. Тук аз как ще направим двоечка? Right. Добре, бе. Отваряй. Good driving. Good driving. Ой-ай-ай. Ус. Време ракета на повър... Няма да ще пропусна, защото това ще е лесно паркиране. Закъснение, супер ново. Аз бях мистер Джекпот, надявам се камиона и клипчето да ви е харесало. Ако така, изпраскайте лайка и ще се видим съвсем скоро. Бай-бай!